Всичко започва с едно пътуване на Радостина до София. На Галин се пада късмета да я закара заедно с техен общ приятел. Накрая тя толкова се влюбва в него, че пътува с кола от Испания до България. Точно на първия рожден ден на Михаела, Галин е готов с пръстен и пада на коляно и пред нищо не подозиращата Радостина. Типично в негов стил. Абсолютно неочаквано, но в точния момент. Радостина Илиянова Илиева. Готова ли сте да встъпите в граждански брак с Галин Живков Колев? Да. Галин Живков Колев. Готов ли сте да встъпите в граждански брак с Радостина Илиянова Илиева? Да. Когато гледате двамата в една посока, изкарайте поне 52 години.